вече на всички вие сте с най-новия брой на най-беройското предаване, което всяка седмица ви информира за всичко най-актуално около любимия клуб, защото светът е бъл. Аз съм Емил Димов, ето какво ще видите в днешното издание. Берой разби Марек в Дупница, репортаж от двубоя. Новини от клуба, Беройт с поредна инициатива, демонстративен турнир следващата седмица. Петър Хупчев с обзор на сезона до тук. Светата Берой, вие може да се включвате в предаването през официалните ни профили във Facebook, Twitter и Instagram. Пишете като коментар под постовете ни или на вашата стена с хаштаг Светата Берой и най-интересните мнения и предложения ще се появят на екрана. И в този брой имаме игра, в която може да спечелите беройски подарък. Тази седмица предлагаме на вашето внимание една фотозагадка и ви питаме кой е играчът на снимката. Очакваме вашето отговор във Facebook или Twitter. Просто напишете отговора на играта и използвайте познатият ви хаштаг или добавете коментар под въпроса с вашето предположение. Ако има повече от един познал, победителят ще бъде избран след жребий. Наградата тази седмица отново е артикул с емблемата на Берой. Светът е Берой, ние продължаваме с всичко най-интересно от последния двубой на нашия любим тим за 2014-та. Берой завърши по най-добрия начин годината, след като победи Марек в Дупница с 0-3. Една изключително важна и ценна победа за тима. Зелените бяха по-добрият отбор през целия матч и заслужено се поздравиха с успеха. Станислав Костов откри резултата в 31-та минута, а с две попадения на Жунел Мапуко резултатът бе оформен на 0-3. По този начин отборът събра 31 точки и ще зимува на пето място в класирането, само на точка от третия в подреждането. Сега предлагам на вашето внимание всичко най-интересно от матча, който подготвихме в репортажа за вас. Берой победи Марек с 0-3 в матч от А-група. В петата минута след центриране от корнер за Марек в наказателното поле, защита на Берой не успя да се справи. Топката попада в Енио Кръстовчев, който стреляно право в тялото на защитник. 4 минути по-късно Аласан получи на 3-4 метра пред наказателното поле, топката е стреляно слабо и Бранител успя да блокира удара с тяло. Станислав Костов подаде за Пламен Телев на скорост в дясно в 10-та минута, защитникът центъра в наказателното поле, но Виячки изчисти в корнер. Минута след това Селим Киркар стреля в прах свободен удар, но се подхлъзна на калния терен и топката мина над целта. В 18-та минута Станислав Костов напредна от дясно и подаде към Костадинов в наказателното поле. Той продължи за Мапуко. Конгоянцът стреля параболично от топката срещна на прешната гледа. В 22-та минута Киркар центрира от корнер в наказателното поле. Топката попадна в Елиаш, който засече с глава, но право в ръцете на Михайлов. 6 минути след това Селим Киркар центрира от прах свободен удар на метър от страничната линия в дясно, но след разбъркване в наказателното защитата се справи. Беройци отгледа резултата в 31-та минута, когато Джуман изведе Киркар през центъра в ляво в наказателното поле. Той центрира от малка гъл в малкия пенал, откъдето Станислав Костов бе точен за 0-1 в полза на Берой. В 34-та минута Мартин Димитров центрира от прах свободен удар в наказателното поле. Бибишко засече с глава, но слабо и в ръцете на Макенджиев. 5 минути по-късно топката попадна в Мапуко, който овладя на границата на наказателното поле и стреля с левия крак оттам, но клубът отново срещна гледата. Влади Зафиров навлезе в наказателното поле в 39-та минута и стреля по земя, но Михайлов бе на мястото си и спаси. В добавеното време на първата част след бърза атака за Берой, Аласан подаде с глава за Костов, който продължи за Мапуко. Той е поел център на скорост, стигна до наказателното поле, където прати топката в мрежата за 0-2 в полза на зелените. След почивката Берой продължи с високото темпо и 52-та минута резултата стана 0-3. Салим Киркар бе фаулиран на ъгъла наказателното поле. Жунел Мапуко стреля директно от прехия свободен удар и реализира второто си попадение в срещата. В
56-та минута след бърза контратака за Салим Каркар от лявото е намери Костов по десния фланг. Нападателят навлезе в наказателното поле и стреля, но топката бе избита в Мапуко, който отново шутира от границата на наказателното поле, но вратарят улови. Георги Костадинов намери Димо Бакалов в 69-та минута, който направи нещо средно между удар и центриране, но топката отново срещна на прешната града. В 76-та минута Георги Костадинов намери Салим Каркар, който залъга бранител и стреля по диагонално и Мило Михайлов се намеси отлично и изби. Минута след това отново Каркар центрира от корнер и Влади Зафиров засече с глава, но много неточно. 78-та минута Марио Близнаков стреля добре, но топката мина много далеч от целта. Две минути по-късно Клис Гади стреля от наказателното поле, а след това удар опита е Бакалов. Кълбото бе избито и попадна в Георги Костадинов, който от границата на малкото наказателно шутира, но Михайлов се намеси добре. Това бе всичко, бе Роя спечели с 0 на 3. Сега няколко интересни факта след този матч. Двубоят в Дупница бе под номер 100 за Петър Хупчев като наставник за Бероя. Победата над Марек бе 470-та за тима в А група. Попадението на Костов бе първото му за Бероя в матч от първенството. Джулиан Мапуко вече има 5 гола за тима през този сезон и общо 13 за Бероя. Това бе 19-та победа за Бероя над Марек в А група и 4-та в Дупница. Головете срещу този съперник вече са 66. Това бе 7-ми пореден мач без загуба от Марек и 3-та поредна победа на този тим в А група. Преди да продължим напред с новините, ви напомням за днешната ни фотозагадка. Питаме ви кой е играчът на снимката и очакваме вашите отговори във Facebook или Twitter. Просто напишете отговора на играта и използвайте познатият ви вече хаштаг или добавете коментар под въпроса с вашето предположение. Ако има повече от един познал, победителят ще бъде избран след жреби. Наградата тази седмица е артикул с емблемата на Бероя. Светата Бероя, ние продължаваме с новините от клуба. През седмицата част от футболистите на Бероя посетиха целодневна детска градина 10 Светлина в Стара Загора и присъстваха на специално подготвено за тях тържество от малките възпитаници на детското заведение. Капитанът Иво Иванов, Елиаш, Веселин Пенев, Салим Киркар, Джулиан Мапуко и Влади Зафиров бяха посрещнати с възга си Бероя от малките домакини, които се снимаха с тях и дори поиграха футбол със своите любимци. Футболистите, които посетиха тържеството в целодневната градина, подариха изключително ценен подарък за кухненския блок на градината от името на своите съотборници, тренерския и спортно-техническия щаб. Сега вижте любопитни кадри от това събитие. През седмицата Бероя се раздели с Иван Караджов по взаимно съгласие. Вратаря дойде в Старозагорския клуб през февруари 2013 година и за този период записа 62 мача с екипа на отбора, като спечели купата и суперкупата с зелените. В първия си сезон с Бероя стражът записа участие в 20 срещи на тима. През сезон 2013-2014 бе под рамката на вратата в 38 двубоя, а през настоящия сезон в 3 срещи.
Ръководството на ПФК Бюро благодари на играча за съвместната работа и му пожелава успех в кариерата за напред. Още едно събитие от седмицата. Елиаш и Георги Костадинов бяха вторите гости на превръщащите се в традиция срещи на играчите с феновете, които се провеждат в офис магазина на Националния фенклуб на Берое. Те подписаха редица картички и се снимаха с много от душните фенове. Вижте любопитни кадри и от това събитие. През следващата седмица Национален фенклуб Берое с подкрепата на община Стара Загора ПФК Берое организира демонстративен благотворителен футболен турнир, който ще се проведе на 19 декември от 17.30 часа в Общинска спортна зала Иван Вазов. В надпреварата ще се включат отбори на ПФК Берое, община Стара Загора, Националния фенклуб и Дом Мария Терезия, чието възпитаници ще получат специални награди от организаторите. От днес официалният фен магазин на Берое, който се намира тук на стадиона под Аязвото, отново отвори врати след кратка пауза. В него вече се продават новите официални календари на клуба и тази година феновете могат да закупят традиционния еднолистов календар, който е на цена 1,50. Работен календар на цена 5 лева и календар за бюро тип пирамида на цена 2 лева. Преди да продължим напред с интервюто на старши треньора на Берое Петър Хупчев, което записахме по-рано през седмицата, ви напомням първо за нашата фотозагадка, на която може да отговорите във Facebook или Twitter и спечелите беройски подарък. Освен това ви напомням, че имате още време, за да подкрепите бероецът и капитанът на зелените сърца Ваня Джоферович, който тази вечер ще се бори за приза последен оцелял в реалити предаването Survivor. В цялото си участие той винаги споменаваше и нас, беройските фенове, сега му трябва нашата подкрепа. Ваня има нужда от всеки глас, затова го подкрепете по един от следните начини. Радвам се най-много, не толкова много заради себе си, колкото заради хората, които са останали в България, като моето семейство, майка ми, сестра ми, войчо ми, приятели от Стара Загора и най-много беройци. Нали, те, като ме изпрати всички казаха, искаме те на финал. Даже им падна камък от сърцето, защото Жени ми каза, не се връща, ако не си на финал. Ваня, ти представяш ли си Жени? Оле, тя ще се гръмне отгоре. Да. Уважаемо жури, освен вашите 9 гласа, има и 10-ти. Гласът на зрителя. Гласувайте за вашия фаворит. Изпратете SMS за Ваня, Митко или Занев на номер 19630. За всички мобилни оператори. Цена на SMS лето 20. Гласувайте и онлайн на survivor.btv.bg. Survivor Камбоджа. По-силен. Така, господин Хупчев, по традиция в края на годината е време за равносметки.
Каква е вашата оценка за сезона до момента, като правим уточнение, разбира се, че това интервю е преди двубоя с Марек в Дупница? Трябва още едно уточнение да направим, че сезона не е точно казано, тъй като три мача от този сезон остават за по-късна дата. Но като цяло мисля, че представянето на отбора до сега е в рамките на нашите очаквания. Разбира се, на мен ми е пределно ясно, че на базата на добрите резултати и игри от миналата година очакването е към Беро е много по-голямо, но с чисто сърце мога да заявя, че момчета се влагат максимално в тренировките и в мачовете. Разбира се, това са хора, това не са машини, имало е мачове, в които е можело и по-добре да се вложим. Разбира се, че сигурно в много от мачовете и ние сме правили грешки, но като цяло смея да кажа, че това е една добра година за футболистите, наверно. При сезона направи впечатление непостоянството в резултатите най-вече, като че ли не е толкова в играта. На какво отдавате това? Ще се върна пак към първия въпрос. Очакванията са много големи. Ние разполагаме с футболисти, които това е някаква нова ситуация за тях. Нали, всеки матч да се играе за победа, всеки матч да се побеждава или без значение с какъв резултат. И като че ли това подвежда малко самите футболисти. Като цяло резултатите винаги може да са по-добри, но не сме готови още да изиграем един постоянен сезон като така наречените лидери. Ние трябва винаги да играем на 100% за да побеждаваме, докато силните отбори или големите отбори могат понякога да вземат някой матч, макар и не 100% вложили. Толкова ли е голяма разликата от тях като точки в момента, говоря между Лудогорец, ЦСКА и останалата група отбори, толкова ли е голяма наистина разликата в представянето на двата отбори, на тези отбори, на класите? Те се водят с малко повече точки пред останалите, които имат горе-долу равни, според вас? Не, аз не бих казал, че е много голяма разликата. Не знам каква е статистиката за другите отбори, но ние сме взимали точка с изключение на ЦСКА, точки от всички други отбори, тъй че разликата не е много голяма. Разбира се, има разлика. Тя се чувства най-добре на самия терен, може би от самите футболисти, но от нас се чувства най-добре, но не е много голяма. Аз смятам, че ние се развиваме и като клуб, и като отбор, разбира се, според нашите възможности и виждания. Добре, остават малко двубой до разделението. Беро е на добра изходна позиция за постигане на основната цел, първата шестица. Как оценявате шансовете за класиране в нея? Шансовете са много големи. На съжаление трябва да изиграем сега или изиграхме последните няколко мача в условия неподходящи за футболистите, които ние имаме в Берое. Но така или иначе трябва да се играят тия мачове и трябва да се печелят. Шансовете реално са големи. Добре, Берое реално ще започне следващата година с мачове за Купата на България, които бяха отложени. Някои от феновете изказаха мнение, че не е трябвало да отстъпваме на Лудогорец, именно сгъстената им програма ни е бил шанса, а други пък подкрепят решението, надявайки се отборен да бъде още по-силен. Бихте ли казали защо бе взето това решение и каква е вашата позиция по този въпрос? Отговорът се съдържа във въпроса. Някой казва така, някой казва така. Каквото и решение да беше взето, нямаше да има единомислие на 100%. Тъй че решението е взето и ние трябва само да се съобразяваме с това и да се подготвяме така, че да бъдем в максимална форма за тия мачове. С оглед на формата, с който се провежда първенството в България, нали, много дългата почивка, смея да кажа, че предварителните планове за подготовка позволяват отбора да бъде подготвен максимално, физически имам предвид най-вече, за тия мачове, които се очертава да бъдат на между 15 и 18 февруари и една седмица по-късно. Но каквото и да е решението, все някой щеше да питам и защо пък не се получи обратното. Това е факт и ние трябва само да съобразяваме с него и край. Добре, много се изписа и изговори по друга тема в последните седмици, обстановката в съблекалнята.
Има ли наистина напрежение между самите играчи, а и с вас самия? Мисля, че е редно и така на място в момента да го кажете това нещо. Не, аз не мисля, че точно, точно пък тази телевизия, нашата не би трябвало да ми задава този въпрос. Вие имате право да влезете с камерата в съблекалнята и да говорите за всеки един от футболистите, които по една или друга причина бяха засегнати. Това са неща, които съпътстват футбола и не само футбола, въобще и живота от много време. Нормални неща са. Ако почнем да даваме примери, не знам колко време трябва да стоим тук. Всеки един отбор се разделя с няколко от футболистите си. Това го прави и Берое, както и привличаме нови футболисти. Що се отнася за отношението на самите футболисти, дали се са били или са се псували, аз нямам отговор на тия простоти. Отговора би трябвало да го дадат самите засегнати футболисти. Просто не ми се коментират жълтите вестници и жълтите журналисти. Добре, договорите на някои от играчите изтичат в края на сезона. Започнахте ли преговори за тяхното удължаване? Да. Добре, това между другото интересува много от феновете, дали основата на отбора ще бъде запазен. Може би така е редно да задам въпроса. Казахме, че във всеки трансферен прозорец неминуемо се стига до трансфер. Няма отбор, който не прави трансфер. Няма такъв отбор. Сигурно ще се случи и при нас. Като цяло обаче, мисля, че основата ще бъде запазена. Зависи кой какво разбира под основа. Разговаряме с всички хора, на които им стичат договорите, към които ние имаме интерес. Много рано, много по-рано от срока, в който ми стича договорите, тъй че в това отношение футболистите трябва да бъдат и те са максимално спокойни. Това е един много силен ход на ръководството. Между другото, но самите разговори ги води ръководството. Аз не мога да ви дам подробности. Добре, взехте ли решение на кои играчи няма да разчитате повече и кога ще бъдат обявени имената им? Ами имената ще бъдат обявени в паузата за някои, някои може би и в подготовката. За, разбира се, това ще бъде продиктувано от желанието ни да привлечем други нови футболисти и дали ще успеем. Добре, на последната пресконференция след двубоя с Лудогорец спомнахте, че вече преговаряте за нови попълнения. Аз не очаквам, разбира се, да скриете имена и постове, но все пак има ли сигурни нови играчи и променило ли се виждането ви, че сега са ни нужни футболисти, които имат огромно желание да играят в Берое и това да бъде водещо в тяхното привличане? Това е нещо, което декларирате винаги. Не, как да се промени това нещо? Това е водещото, това би трябвало да е водещото. И в разговорите, поне аз откакто се занимавам с тия разговори, това е един от първите въпроси, които се изчиства между футболиста, с който разговаряме и нас. Това е водещото. За клуба, за града или за емблемата, това е първото нещо, което ни интересува. Разбира се, финансовите претенции също не са маловажни, но каквито и неща да се говорят, каквито и спекулации да се говорят за футболен клуб Берое, те не могат да отклонят ръководството от начертания си път. Знае се какво е, но между другото вече от доста време се чува между самите футболисти, вижда се организацията, знае се каква е дисциплината и въобще целият ред в този клуб и интереса към футболния отбор става все по-голям и по-голям. Добре, разочарован ли сте от някои от играчите или трансферите от тук по някакъв начин, които сте направили? Е, винаги има. Няма как трансфер за 50 милиона или за 20 милиона се оказва разочароване, така му ли трансфери на свободни играчи. Значи ние от няколко години не сме си позволили да плащаме трансферна цена. Като цяло обаче мисля, че по-голяма част от тия момчета, които са при нас сега, би трябвало да бъдем доволни и то доста доволни. Добре, в края на разговора ни да съобщим и друга традиционна информация, която поднасяме. Кога ще бъде първата тренировка за 2015 година и има ли планован подготвителен лагер със сигурност, който ще се проведе? Първата тренировка е на 12 януари. Подготовката ще мине изцяло в Стара Загора. Ползваме базата на Старозагорските бани, която мисля, че ни удовлетворява напълно.
На изкуствения терен, ако е лошо времето, е за мен е, като покритие един от най-добрите в България, едва ли е нужно да ходим на друго место. Единственият лагер, който ще направим, ще бъде за 8 дена в Турция, за да може да изиграем 3 контроли на по-добри терени. Ние ги познаваме тия терени там. Изцяло подготовката обаче си минава в Стара Загора. Кога ще бъде този лагер горе-долу като... Лагер е от 27 януари до 4 февруари, ако не се лъжи точно. Добре, разбира се, подробният план ще го обявим, когато е ясен. И последно, предстоят празници, пожеланията ви към всички фенове, всеки, който е свързан по някакъв начин с Берое, е също нещо традиционно. Берое е един от клубовете в България, който се радва на страшно голям интерес и на истинска подкрепа. Много малко са, наистина много малко. Даже не знам дали на пръстен едната ръка могат да се изброят и да се похвалят такива клубове с такива верни привърженици. Ясно е, че много някои от тях сме разочаровани, но мисля, че по-голяма част от тях подкрепят отбора и в трудните моменти. И сега това са традиционни неща, които трябва да се кажат, но аз го казвам наистина, така както го мисля. Трябва от мое име, от името на футболисти да благодарим наистина на тия момчета, които подкрепят отбора за разлика от преди. Наистина в трудни моменти и в моменти, в които ние не сме се вложили до края или пък сме бъркали по някакъв начин, просто се чувства тая разлика в подкрепата и ние трябва само да бъдем благодарни на тия момчета и да продължаваме да радваме доколкото можем ние, разбира се, доколкото зависи от футбола да бъде живота по-добър в града. Смея да кажа, че ще опитаме новата година да направим всичко възможно. Другото е здраве преди всичко и то осмисля живота и повече усмивки. Добре. И повече деца на нашите мачове. Добре, чудесен завършък на интервюто. Много ви благодарим и от името на същите фенове също пожелаваме успех, както на вас, така и на отбора. И една много успешна 2015 година. Благодарим. Крайна днешната ни игра, за да има време компютърът ни да обработи резултатите и се подготви за жребия. Обикновено тук ви съобщаваме програмата за предстоящата седмица, но представителният тим, както всички отбори от Дюш, вече са в заслужена почивка. Както разбрахте, първата тренировка за новата година на мъжкия състав ще бъде на 12 януари. Цялата детайлна програма за подготовката ще бъде обявена допълнително, разбира се, в Берое.бг. Може би сами се досещате, че това бе последният редовен брой на предаването Светът е Берое за вторият му сезон. Ще се завърнем отново с стартирането на двубоите през 2015 година. Анонсирам ви обаче, че следващата седмица сме ви подготвили специално коледно издание, в което ще видите много любопитни материали. Сега да пристъпим и към отговора на днешната ни загадка. Порано в предаването ви попитахме кой е играчът на снимката, а верният отговор е Илия Мунин. Сега на екрана виждате изписано името на днешният победител. Честито, ще се свържем с теб, за да разбереш как можеш да получиш своят подарък. Това бе всичко за днешния 28-ми броя на предаването и на вторият му сезон. Благодарим ви, че ни гледахте през цялата година, надяваме се, че ви е било интересно. Сега нека подкрепим Ваня Джаферович, който след малко ще се бори за победата в реалити предаването Survivor по BTV. Ние ще се видим отново през следващата седмица със специалното ни издание, а до тогава знаете, няма моя, няма твоя, светът е Берое.